Ух! Здравейте, бабо Кушо! Здравей, бабо Кушо, искам да ме бие баща ти назадя. Има 3 младенца. Как ви се струва в България работата? В България ми се струва, че много печели, много плаща. Яки млади има жената. Яки мъже има на гарата работя. Какво обичат да работят? Обичам задната. На куша. Колко мъже искаш? Ами най-малкото за един искам 7-8 мъже. Какво ще направи с тях? Те има дупка там да ми го наврата, айде удари го тука. Ами хода стартна, ма да ми Ама ти не го сереш, ма пука. Ако ме въд от града няма да сера. Ами хода стартна, ма да чакай. Добре, а нашите роми в България с какво са известни? С сламбатките. Аз съм печеньорката. Еле, бутика. Здравей, бабо! А вие кой искате да вземете? Кой ще вземете? Ами лосо го мечта, Какво искаш от него, мале? защото той иска да гледа пушки. Че където играе, тук има тук. Върти колана. Ти няма ли да го вземеш за мъж? Той има Цеца иска бежека. Цеца иска? Защо, ма? Аз искам от тоя баща да ме бе. Папатката на бъде. Добър ден! Добър ден, пускай. А българите за какво ги смятате, българите? Българите ги мислят за лайно. А българите защо са по-учени от циганите? Българите са българите. Да? И повече са и път като малки, като свинички. Раждат много. Тогава